Батука! Защо имам червило? Не съм аз виновна! Майка ти беше тяма накара! Какво е непоправимо това, че ми уронвате достоинството? Поправимо ли? Здравейте! Добре дошли в моя канал. Аз не се казвам Боян, но въпреки това много обичам събота. Знам, че и вие обичате събота, затова разгледайте и си поръчайте от нашия мърч долу в описанието на kondans.com. Много от вас пожелаха да си отмъстя на Боян за последните няколко пранка и получих доста предложения в Instagram. Предложението за пранк, което най-много ми хареса и в крайна сметка избрах, е да бъда гримьор, т.е. да гримирам Боян докато спи. Обаче хич ме няма в гримирането, честно казвам. Както забелязвате. Затова реших да поканя Мери, която ще ми помогне за тази трудна задача. А сега да ви разкажа накратко какво предстои да се случи. Всъщност преди малко изпратих Боян до магазина, за да мога да снимам това интро на спокойствие и после като се върне трябва да вечерям. Всяка вечер той пие чай преди лягане и съм решила този път да му сложа едни специални билки, с които да поспи малко повече, по-дълбоко, за по-сигурно сутринта. Въпреки че по принцип той спи доста дълбоко, дори когато има земетресение или някакъв силен шум, въобще не се събужда. Освен това знам, че Боян тази вечер ще обработва последното си видео и най-вероятно ще продължи доста докъсно, ще си легне късно, което значи, че сутринта в 5:30-6, когато Мери дойде, той все още ще спи дълбоко. И да, Мери се съгласи да дойде толкова рано сутринта, защото разбира се подкрепя най-якият отбор хаштаг Мама Склад. Ако и вие подкрепяте хаштаг Мама Склад, напишете го в коментарите и си купете от моите тениски и худита. Хайде да започваме и останете до края на това видео. Хайде да посрещнем Мери. Добро утро. Как си? Добро утро. Мисърена. Не можа да се наспиш заради моята щуртия. Влизай тихичко. Освен това съм му дала с нощи един чай с билки, така че мисля, че няма никакъв шанс да се събуди, докато действаш. Така че сега само докато отваряме. Thank you.
стоиш тук? Какво се случва? Защо снимаш? Защо имам червило? Защо имам червило? Изнасям се. Какво пра... Човек! Искаш ли гледало? Там има, махни се. Не бях готова. Какво е това нещо? Моя телефон ли е? Да. Дълбоко си заспал. Използвала си моята... Даже го прегледах. За твой късмет нищо не намерих. Ела тук. Ела тука! Страх ми. Какво те е страх? Няма да ме биеш пред хората. Ще те бия, не ами. Чакай, не искам просто да вижда какво ще правя. Какво ще ми правиш? Аз съм на цирков актьор. Това е моето изкуство. Защо върху мен? И защо докато спя? Не съм аз виновна! Майка ти беше, тя ме накара! А ви сте нормални. Може ли да снимам после? Не иска... Но... Това видео няма да се качи. Не, ще се качи. Даже не, ти не... ще го обработиш. Да, са... това видео казах, че няма да се качи. Значи не знам на какви наркотици трябва да ме сложите, за да обработя това видео и да го кача. Това... Ще ви го бия, разбираш ли? Аз нищо не съм ти дала. Какво не си ми дала? Аз не съм ти дала нищо да пиеш. Кой говори за нищо ми даваш да пия? Аз не знам да се смея ли, или да плача, или какво да правя. Майка ти ме накара. Чакай. Тука, ти мен ли ще биш, бе? Мен ли ще... Сарай тука! Сарай! Не знам в колко можеш да ми се отплатиш за това нещо. Простак. Простак? Простак? Аз простак. Ти простак. Ти простак. Аз простак, не ти простак, да. Аз на тебе какво съм направил? Мислех, че с тебе работим в екип. Ами добре, скъпи приятели. Изглежда... Не, аз няма да обработя това видео, защо им говоря. Не ще го обработиш, по-добре им кажи чао. Мамо! Майко! Мале! Майноло! Ела тука, па съм ти казал, какво си ти направила тука. Не ми викаш така. Кога се събуди? Ела тука, тя? Какъв си, бе? Ви тук ми презявате, защото... Ами, мъжо, руш, ви с нощи, какво сте правили, бе? Менето с нощи не беше тука заради карантината. Но изглежда я някой... А, сега. Да. Красива е. Каква съм? Красив. И аз не се очудвам, защото ти много обичаш да вършиш някой друг да караш да ти върши работата, защото сама това нещо не можеш да го направиш. Но виж колко добре изглежда, като го направила. Аз също не го виждам като хората, много ми е далеч в екранчето. Я обяснете на хората, това нагласено ли е? Ако ще качвам това видео, искам да се знае това нагласено ли е или не. Да, нагласено е между нас двете. Ние двете го подготвихме. Ние го нагласихме. Правим. Ти си нагласен. Нагласихме та. Значи аз с нощи до 2:30-3 обработвах видео. И дай да се възползваме от дълбокия ми сън, че не спя леко като перце да можеш да ме събуждаш. Дай да, защото спя дълбоко и да ме намаеш. Следващия път, докато спя дълбоко, вземи ми пахни краставица в устата. Нищо непоправимо не сме направили, просто се забавлява. Какво е непоправимо? Това, че ми уронвате достоинството, поправимо ли? Няма такава. Не мога да ви гледам. Идей да го показваш, аз просто снимам, за да е весело. Не го показва на никой. Сега надей да се изкарваш много добричка, защото... Аз съм много добричка. Накрая знам, че ще го вземеш, да, ако не го качаваш, ти ще го качиш в твоя канал необработено както е. Еми аз това съм го снимала, за да се качим, а след като на теб няма да ти е приятно, чак толкова. Какво да ми е приятно? Кое да ми е приятно? Е, нали си човек артист, правиш други такива видеа и си... Какви? Си мислех, че няма... Как падам в банята, как бягам от къщи, как ти казвам, че съм забременил момиче. Аз напушвам. Напущай. Добре, няма какво да говорим повече празни приказки. Очаквайте скоро тези две женски създания да си го получат от мен. Няма да оставя нещата така. Аз обещавам. Абонирайте се за канала ми, ако ви е харесало това видео. Оставете палец нагоре и коментар долу. Следвайте Мери в Инстаграм. Обичайте се, хаштаг BossSquad долу в коментарите. Мама склад, Мери склад. Да, долу в коментарите. Този канал стана вече някаква главната буламащина. Живи и здрави, любов, късмет, абонирайте.
знаете, купете мърч от мой канал. Купете мърч от kondans.com, линк в описание. Идете, поръчайте. Обичам Савута Босклад, хаштаг. Можете да се сглобите изреченията сами. Любов. Обичай, сете, чао. Ти вече се побърка. С тая ръка. Работата е...